упражнение. Това е моето семейство. На английски казвахме. Пускам си тук да пиша. This is my family, нали така? И сега ти си жената в бялото и това е съпругът ти в жълтото. Искам сега да ми обясниш за твоето семейство. Who are these people? Кои са тези хора? Who are these people? I am. Аз казвам I am. Така ли? Да, ти си казваш, ти си обаче по-скоро кажи за другите. This is my husband. Мгм. This is my child, Добре. my daughter and my son. Мгм. Daughter Daughter, and my my son. son. Добре. And now, what about the people next to you? What about the family that's on your back? Семейството, което ти е на гърба. От Okay. другата страна. Uh, Само да кажем сега каква е роднинската връзка. Ти с момичето си сестри. this is my sister. Okay. This is my Uh, sister. my brother-in-law. Okay. The guy The guy is или the my brother. man, the guy, едно и също, is my brother-in-law. Пишем с тиренца самата дума. Okay. And what about the child? The child is my Хм. joker. Джокер, значи Please. на български това е Племенник. племенник, да. Мъжкия род обаче на племенник. С Н започва? Не? Nephew. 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 Okay. Yes. Nephew. This is my nephew. Nephew. Okay.